последната част на Европа сутрин ще говорим за предстоящото допитване за отделяне на Каталуния от Испания след 5 годишен конфликт между централната испанска власт и провинцията. Дойде и финалната права, именно референдум за отделяне и независимост. Мадрид категорично отказва да признае резултатите от такова допитване. Конституционният съд го призна за незаконно. Депутатите в Барселона обаче в началото на месеца пък от своя страна утвърдиха закон, чрез който се опитват да докажат истинността на вота. Дали 1 октомври ще бъде повратна точка в историята на една държава? Как ще реагира международната общност? За това ще говорим с професор Лазар Копринаров. Той е в студиото. Бивш наш консул в Венецуела, сега е политолог и преподавател в Югозападния университет. Добро утро! Добро утро! Това, което става в Каталуния, е тревожно. И ние не бива да гледаме с безразличие на този процес. Той не е от вчера, той има дълга предистория, но като че ли утрешния ден ще бъде ключов за резултатите. Дали такива са настроенията и в самата област? Прекъсвам разговора с вас, защото ми се иска в началото заедно да чуем коментара на нашия кореспондент Виктор Дремсизов. Нашият репортер е в Барселона и сега той ще ни каже какви са настроенията часове преди провеждането на това допитване. Виктор, здравей! Здравей, Неда! Здравейте и на нашите зрители! Здравейте от Барселона! Настроенията тук в Барселона са много различни, но бързам да започна с това, че агитационните материали за това да се гласува на утрешния референдум за независимост на Каталуния са разлепени буквално навсякъде в Барселона. Има и много нетрадиционни начини за това хората да бъдат стимулирани да излезнат и да отидат да гласуват. Нетрадиционни начини имам предвид това, че за думата си, която означава да, е навсякъде в града, да на демокрацията, да на независимостта. По спирките на градския транспорт навсякъде има агитационни материали за това да се гласува. Не знам колко добре се вижда, но зад мен в кооперациите на много голяма част от сградите тук в Барселона се вее знамето на Каталуния. Интересно е да кажа нашите зрители, че преди два дни това, което на мен направи впечатление, е, че голяма част от хората, които подкрепят референдума, се активизирали наистина, защото те излезнаха вечерта с тенджери, за да стимулират да има внимание за това нещо, а кулминацията можем да кажем, че беше вчера на площад Испания, където буквално хиляди хора се събраха на митинг в подкрепа на това вотът утре да бъде положителен, за това да има да на референдумът за Каталуния. Хиляди бяха наистина хората на площад Испания. Засилено беше и полицейското присъствие, засилено е полицейското присъствие в целия град в Барселона. За напрежение не мога да говоря, спокойно е. Ритъмът тук в Барселона, който хората са свикнали да виждат като туризъм, е обичаен, няма нещо, кой знае какво, но наистина се вижда това силно желание за този исторически ден, който ще бъде утре на 1 октомври тук в Испания и в Барселона. Много са хората. Това, което мога да допълня, е, че много млади хора бяха на този митинг вчера с знамена на Каталуния, с знамена, които изписват думата си, да. Хората, които подкрепят този референдум, са наистина категорични и искат тази промяна. Благодаря, това е, което ти, аз видях. Благодаря ти много за този кратък анализ на последните няколко часа в Барселона. Очаквайте и другите включвания на колегата ни в новините. Сега, професоре, на първо място, ще бъде ли валиден такъв референдум? Чухме от колегата Виктор Дремсизов, агитационните материали са навсякъде. Те действат сякаш това е един напълно легитимен избор. Така ли ще е наистина обаче? Той не може да бъде легитимен, защото противоречи на Конституцията. Защото има и решение на Конституционния съд за недопустимост на подобен референдум. Конституцията какво каза? Конституцията от 1978 година след отстраняването на Франко. Конституцията казва, даваме широки права за автономия на провинциите, но не се разрешава неделимост има за държавата. Тоест не се разрешава, не се допуска отделяне от държавата. От тази гледна точка е нелегитимен. Сега, вашият колега подчерта много млади хора,
по улиците, на площадите, подкрепят си, да, т.е. искат независимост. Но всъщност, ако проследиме социологическите сондажи в последните 10 години в Каталуния, ще видим, че съществени промени в настроенията няма. Населението, гражданите на Каталуния са горе-долу 50-50%. Някъде 4-5% повече, някъде 4-5% по-малко, но горе-долу са разделени. Така че онова, което се създава като впечатление от Барселона с площади, с хиляди хора, които искат независимост, не е достатъчно този образ, за да ни покаже разделението вътре в обществото. Всъщност, голямата част от онези, които подкрепят независимостта, парадоксално е, се намират в селските райони. Най-вече там. Барселона, това социолозите го показват, това и изборите през 2015 година, парламентарните избори в Каталуния го показаха, Барселона не е в мнозинството си за отделен. Можем ли да си обясним това и с факта, че неведнъж държавните служители, например, в Барселона бяха заплашени с санкции, дори с арест, ако гласуват положително на този референдум? Ами ако е обявен за нелегитимен, противозаконен, това е естествено да бъдат заплашвани те, защото те ще извършат незаконни действия. Във всяка нормална държава е така. Но аз искам предварително нещо да посоча. Това, което става там, наистина трябва да ни тревожи и нас като европейци, и нас като българи, защото първо там живеят десетки хиляди българи, ставащото там ще засегне съдбата на тези наши сънародници, и второ, не по-малко същественото, дори в някакъв степен по-същественото, онова, което отслабва Испания, отслабва Европа. Това не са всъщност мои думи. Това са думи на един бивш френски премиер, Мануел Валс, преди около 2 години казани. Тогава той беше премиер на Франция, но интересното е, че той самият е роден и произхожда от Каталуния, от Барселона. Тези същите думи, модифицирани, ги чухме снощи и вчера от редица лидери на страните членки на Европейския съюз и от Юнкер, от Таяни, президента на Европейския парламент. Всички те ясно и категорично казаха, такова нещо не бива да се допуска в една правова държава. Да се нарушава конституцията, да се нарушава законността. Освен това, притесненията на европейските лидери идват и от това, че един подобен процес, ако бъде допуснат, би отворил пъти на много аналогични процеси в други европейски държави. Известно е региона Венето в Италия е склонен на подобно нещо. Известно е Фландрия в Белгия са на път и те да поискат подобно нещо. Със сигурност има и френски територии. Да не говорим за Великобритания. Великобритания, понеже вече тя вече е на път извън Европейския съюз. Но така иначе проблемът е много сериозен. Да кажем обаче, ако Каталуния се отдели, следва ново, ако евентуално, следва ново кандидатстване за членство в Европейския съюз. Това означава, че тя, въпреки че Испания е страна членка на Евросъюза, това не означава, че Каталуния остава член на общността, нали така? Това изрично е казано. Юнкер преди 2 години, когато беше направен първи опит за референдум, го заяви директно. По-мека форма го каза и вчера. Каталуния, ако хипотетично напусне Испания, това означава излиза от еврозоната, излиза от Европейския съюз. Означава, че те първа ще се борят да влезат в Европейския съюз. А това носи огромни... така се каже, беди за икономиката на Каталуния, разбира се и за Испания. Всъщност губещите при хипотетично напускане са както Испания като цяло, така и Каталуния. Ако Каталуния напусне Европейския съюз по силата на този същият референдум, изчисленията показват, че брутният вътрешен продукт в краткосрочен план на Каталуния ще спадне с около 25 дори до 30%. Защо? Каталуния е най-
индустриализираната зона не само на Испания, но и на Европа. Каталуния има около 25-26% от дела на испански износ извън страната, на външната търговия. А 67-8% от този износ на Каталуния е за страни от Европейския съюз. Напускайки Европейския съюз, това означава да плащат мита. А това е първата посока, в която рязко ще спадне търговията, а значи брутния вътрешен продукт на евентуалната независима Каталуния. След като и Каталуния, и Испания, че и Европейския съюз са все губещи от такъв един процес, за кого е добре в такъв случай Каталуния да се отдели? Кой стои зад желанието и така, кой е в основата на това искане, категорично искане? Те дори гласуваха закон в началото на месеца в Каталуния, септември, да. Че все пак резултатите от този референдум ще бъдат признати. Да, на 6 септември беше приет от каталунския парламент един закон, който казва, ако вотът на 1 октомври е позитивен, в рамките на 48 часа ние обявяваме независимостта на страната, в рамките на около 2 месеца приемаме нова конституция за Каталуния, започваме изграждане на армия и така нататък и така нататък. Какво стои зад, кои са онези мотиви, които продуцират този национализъм, този сепаратизъм? Значи, тук можем да вървим в две посоки да го обясняваме, или дори в три. Едната, най-пряката, но най-прикрита, е интереса на сепаратистските лидери в Каталуния. Когато се отдели тази провинция от Испания, това означава, че те си разширяват възможностите за овладяване на политически ресурси. Те няма да имат конкуренция с онова, което сега е на лице при тях. Тоест, това са лични, така да се каже, политически интереси на политическата класа в Каталуния. Но, когато търсим обяснението, трябва да отидем и по-далеч. Защо 40-45% от населението казва, бих искал да бъдем самостоятелни? Едната причина е в насъденото в продължение на много години убеждение, разбиране, че Каталуния е дискриминирана от Мадрид. Обикновено аргументът е следният. Ние внасяме около 18% от, произвеждаме около 18% от вътрешния продукт на Испания, а получаваме близо 10 милиарда по-малко от държавния бюджет, който се преразпределя по провинциите. Това казва на голяма част от населението, вие сте дискриминирани, Мадрид е несправедлив към нас и единственото решение, единственият изход от тази икономическа несправедливост е независимостта. Благодаря ви, професоре. За съжаление, времето ни свърши. Ще видим и какви са резултатите от референдума утре. Професор Лазар Копринаров, политолог с анализ за предстоящия референдум за отделяне на Каталуния от Испания. Така приключва Европа сутрин днес, точно в 10. Следват новините с Камелия Стоянова. Ние ще бъдем заедно отново утре в 7:30. Хубав съботен ден!